Добър вечер. Добра де. Вие двете сте сестри, нали? Не. Не? Нямаме нищо общо. А откъде сте? Родом сме, аз съм от Бургас. Казвам се Десислава. Николетка. Аз съм Николета и аз също съм от Бургас. Така. Аз съм Маринела от Карнобат. Така. А аз съм Миропка от Благоевград. Миропка. Я върни на Миропка микрофона да разберем откъде е това име Миропка. Я разкажи сега. Кръстена съм на баба ми, Бог да я прости. Тя се казваше Миропа. Миропа. А тя Да. е по гъркиня сигурно малко. Сигурно, да. нещо такова, да. Добре. С какво се занимавате, момичета? Как се събрахте първо от цяла България? Събрахме се в Пловдив, учим в музикалната академия. Всичките? Да. Какво учите? Пеене? Когато сте готови, сцената е изцяло ваша. Трябват микрофони. И аз съм много впечатлен, много е хубава. Песента е много красива и Десислава и Миропка, страхотно ви се получава. Двете. Имам чувство, че не ни показахте всичко, че имате още сигурно. Сте хитри и пазите. Малко сме притеснени. Това е ясно, че сте притеснени, но беше много интересно. На живото изпълнение. Да. Миропки, ти си луда, бе. Ти знаеш колко си добра. Що? Ти знаеш колко си добра, бе. Мислиш ли? Казвам. Не, уникални сте всичките. Най-готиното е това, че не сте в народни носи и Любо не мога да каже нищо. Просто... Адски е готино да видиш 4 красиви момичета, които пеят по такъв начин народна музика. Просто е супер сте. Браво. Момичета, направо съм възхитена от дъното на душата си. Имам желание да ви кажа, че ви обичам и четирите. Ти, Миропа, си просто като ангел. Възхищавам ви се наистина много. Вие доказахте, че музика трябва да се учи, защото показахте с това парче, че не просто така излизаш, мисля си, че мога да пея и сега ще ви изпея една народна песен. Момичета, справихте се блестящо. Стига анализи, викам аз, да гласуваме Арсене. Огромно да от мен. От мене да. Десислава, Миропка, Маринела, Николета, 4 пъти да, продължаваме. Аз между да познавам две от момичета. Пуска. Не, сега се сетих. Познавам ги, защото идвали в театър за автографи. В Пловдив.